деца бяхме, а и днес сме добри. Нищо лошо не правехме, както и днес дори. Бяхме малко загубени, наивни, смутени. Вместо псовни, акордеона хванали. Другите бягат след топка парцалива, ние звукоизвличане правим на сила. Много тогава на мода бе ча-чато. С мадамите джърк, хали-гали, туист, а аз басист, оркестрант и солист. Събота вечер купона течеше, Битълс от всеки апартамент звучеше, а ние записваме какви нотите свирят. Затова пък в неделя най-после награда. Отварях прозореца гордо в града, засядахме, свирихме силно и мощно и звучно. А долу чачистите, харигалистите и чак Битълс дори слушат задъхано, кимат глави. Това им остана от акордеона син. 5 минути слава, заради която творим. В влакче играех си. Дондуков любима улица тиха. Московска бе горда и светла, красива. Раковска е стръмна, а после Бенковска за мач и филийка с оли отгоре. В царската зимата с шейната замръзвахме, в парка на езерото лодките карахме. Витоша качвахме рейса, пешачки, Княжево, лифта, опашки, закачки. Плезира, сладкарница беше плезиран, бозата от 3 като макдоналдски шейк. Баклавата с орехи не чупеше зъбите, а и те млечни бяха, шоколад крава и кейк. На обеда печелехме чорчик и гуда, за пакетче фастъцки, а на бас строг пиес. Шах под акацията, табла на двора, картри, стражари, апаши и жмичка. Варна да стане град без мухи. Хванат агент без берьо при зори. Гагарин и Лайка летят в простора. Долу Кенеди да живее Аврора. Липата разцъфнала, черници на ъгъла, кестени в бодлите дълбоко се скрили. Водата студена, слънцето истинско, козирка над очите си ти нахлупи. Отново Раковска, после Бенковска. Дали ще си спомня коя беше ти? Пак лято е, водата студена, няма плезири, Кенеди убит. Цар съм на шаха, но няма с кой да играя. Липата, липата чак слънцето скри. В магазина няма нищо. Да го кръстим, няма зина. В няма зина няма нищо, т.е. има стока, хора няма. Пари има, хора няма. Хора няма в нямазина. Много мегазините станаха. Свят пълен с нямазини. Стока много, хора няма. На кого ли стоката продава? Играя с, попадам в, но няма как. Отивам към, минавам през, натискам чрез, щастлив съм крес, не мога без. И пак съм под, но гледам зад. Да стана гад, макар и над, и плувам по, да стигна до, дори и бръм, подскачам към. Но няма как, отивам към, минавам през, натискам чрез, щастлив съм крес, не мога без. И пак съм под, но гледам зад, да стана град, макар и над, и плувам по, да стигна до, дори и бръм, подскачам към. Подскачам към.
попадам в, но нямам как, отивам към. Минавам през, натискам чрез, щастлив съм крест, не мога без. И пак съм пъл, но гледам зад, да стана гад, макар и над. И плувам по, да стигна до, дори връм, подкачам към. Числата. Един стих, една жена, една любов, един живот, две деца, две съдби, два свята, два пътя, три посоки, трети човек, три, не две, развод, нула отново, нула човек, нулата не е даже едно, нулата да срещне друга нула, две нули да станат едно, едно и едно не е само две, едно плюс едно е много, много плюс много е една любов за двама, за теб и за мен. Защото в любовта се пада на колене до край и до уши. Така както слушахме Росини и както на колене гледахме Баришников в Москва, Болшой. И както плакахме за Битълс, когато свършиха да свирят, и както на колене посрещахме Джулая на морския скалисти бряг. Да паднеш в любовта, като fall in love. Това е толкова точно, смело важно, защото всичко е любов. Исках да те науча да се влюбиш. Научихте, разлюби ме. Исках да те науча да обичаш. Научихте, намрази ме. Исках да те науча да си весела. А ти се натъжи. Исках да те науча да се любиш. А ти ми изневери. Ако те бях научил да се обичаш, Щеше да ме любиш сега. ако те бях научил да си жестока, Сега от нежността ти щях да съм сломен. ако те бях научил да си каквато си, Сега да съм като теб преди. ако те бях научил да си като мен, Сега ти никога нямаше да си. оплетени сме в кабели, заплетени в лъжи. Операционната система в мозъка ни, кой ще я смени? Защо, когато нещо мислим, винаги грешим? Когато с цялата си важност, версии, планове кроим? Дали не е защото от карма движени сме, от съдба, която софтуера в главата ни блокирва още от деца? Дали ще сме способни при следващия си рестарт да кажем честно на съдбата: дай шанс за нов старт.
застоят като прогрес в сравнение с регреса. Малко сме по-дебели, както и побелели. Всички опротивели, някои оплешивели. Гледаме от балкона пънка да свири 3 тона и после клатим главата, обажда се нашата простата. А не беше така. Имах зъби, коса. Колелото си карах, а и то се въртеше и по пътя фучеше, а и всичките задминавах. Но когато погледнах, те вървяха назад. И последвах ги мигом, чак започнах да мигам, от страх, че не стигам да бягам и карам с колелото назад. И назад, като карах, видях как пред мен да се връщат отпред такива като мен. Ах, само как исках аз да бъда напред. Ама колелото назад завъртяме подред. И съм пръвнал отзад. И съм пънк, и съм фънк. Само дето зная, че втори път няма и никога, никой не ще е напред. Загубена генерация. След студентските години, пръсната в своите родини, остана цялата наша генерация, загубена в своята ориентация. Събрани от СИВ в колежа СИВ, изучихме сиви непотребни науки, с които да можем хора неуки да обучаваме да правят сиви неща. Потънали в сивотата на ежедневния ритъм, изчезнахме всички, посивяхме, сивеем. И в един сив конгломерат живеем, по-сиви от сив и нямащи даже сиви. Математик по рождение. Учителката строга стои пред дъската и според правилата смята. Така, колко прави 2011 без 1,953? Не виждам очички към дъската. Кой ще ми каже? Ти или пък ти? Седя, навел глава, посърнал. Не смея да погледна, не знам какво да кажа. Ето я при мен. О, ужас! С показалката посочваме и пита. Ти, кажи ми колко лазерника правиш, след като аритметиката просто мъчите, аз зная. Наблюдавам дълго твоята орбита космична, аз съм твоята съдба кармична, феерична. Бавно ставам аз, виновен. Трудно смятам, няма що. Нещо много не се кефя, не кофея, както по-преди. И казвам глухо с глас пресипнал.
Как да кажа, понякога те е 36, понякога е 69. Почти съм като жив и цялостно на много, но това в кутийката. Хардуера ми несъвършен, несъвременен и суперстар от миналия век. Обаче там в главата, след апдейта, не съм и на 20 даже, а на 16 дори. Почти развеселих се, а и самочувствие придобих и казах ѝ: а теб те каня на изгрев слънце на морето, джулая да посрещнем, после облаче да треснем малко. Така че после на купон ела с мен съдба, мой феномен. Защо е така, че всеки през малкото време, когато е тук, за безсмъртен си мисли? Смъртта ли? Че тя мен не касае, края за другите тя е. И вместо да мислим какво да направим в този малък интервал, наречен живот, живеем така, сякаш границите са безкрайни, а не сме в един малък период. Както математиката повелява, лимиса не е безкрайна. Деривацията на един живот е ден един. Ако него деривираме, ще получим час. Разбира се, когато часът се приближи към нула, става минута, после миг, един единствен миг, който, интегриран, дава един живот. Един живот, който е съвкупност от миговете преживени. Затова да уважаваме мига, най-важна единица за живот е той. През живота си създава по една холограма, която може да се разглежда от различни ъгли, като винаги е различно цветна, обемна и лъскава, но винаги е интересна, както интересен и пълен със събития и живота. Така че за всички, все пак бъдете снисходителни, това е само една малка игричка за качка и шегичка, защото хартията понася всичко. Обаче, това е всъщност и началото на това страхотно приключение, наречено живот. Голям купон е. И това е най-хепия хепи енд. Хубаво е. Слънчево с малки облачета и леки превалявания. Хубаво е. Благодаря ви за вниманието. Това беше всичко от книжката Холограмяда, тогава и сега, което е едно приключение в един живот на хората от нашата генерация. Искам специални благодарности да изразя на Емилия Гергова, която дойде и участва тук с голямо удоволствие.